Здравейте! Днес ще ви представя един приятел и страхотен спортист. Това е Валентин Петков, заслужил майстор на спорта. Валю, честно казано, не знам как да те представя, защото постиженията ти са много. Затова ще започнем от края. Какво е това на врата ти? Това е последния медал, съвсем пресен от Европейското първенство в Испания. Взех го събота след обяд. Преди по-малко от 48 часа. Топъл. Доколко ти спомням, предната събота, преди това, значи преди 10 дена, имаше републиканско първенство. Какво стана там? Имаше квалификация за национален отбор и турнир Пловдив. Там станах пръв пак. Ще те вземат националния. Взеха. Национал съм официално. Това не са ти първите постижения. Европейски колко пъти? 3 пъти европейски до тук, 1 път вице-европейски. Абсолютен също, не? Абсолютен европейски, да, 2013. Световен? Световен 2013 и абсолютен световен пак. И абсолютен. Републикански? Стигат ли пръстите на двете ръце? Не помня вече, ама и някъде там 9-10 пъти. Балкански? 3 пъти или 4, не помня вече. Тоест, планетата я покрихме, остава вече междугалактичен или нещо от сорта. Сега ще гониме бройка вече. Ще гониме бройка. Това са медалите, нали? Това са по-важните. Част от. Сега, това са по-важните. Какво е това нещо? Това е от господин Красен Кралев, министър на спорта, за специални заслуги към спорта ми даде миналата година, което беше изключителна чест за мене. Това е страхотно. Кой ти е любимия от тези медали? Като визия ми е любим сребърния от европейското. Иначе ценен и уникален за мен е от европейските игри в Баку, тъй като нашия спорт за сега не е олимпийски. Бяхме поканени като демонстративен спорт и да участвам на олимпийско събитие беше изключително важно и интересно за мен. Така че него го харесвам много и естествено абсолютната световна титла няма как да не е. Всичките са ми любими. С други думи, първо ти се занимаваш с бодибилдинг, стана ясно. Конструирам тела. И конструираш тела. И второ, ти явно разбираш от тая работа. Сега, ти си на колко години? 42 станах вчера точно. 42 и продължаваш да бъдеш международен спортист на топ ниво и да печелиш титли. Това е страхотно, т.е. не е късно. Сещаш ли се защо те поканих за интервюто на този строеж? Имам някакви бегли идеи. Този блок е строен през 1972, т.е. той е мой набор. Този апартамент, ако попиташ някой човек късно ли е на 45 години да реконструираш апартамент и да го направиш наново, всички ще кажат не е късно. Всеки апартамент може да се преправи. Късно ли е за тялото на 45 годишна възраст да започнеш да мислиш за това и да постигаш резултати? Късно ли е? Според мен аз би го погледнал по друга гледна точка. Така или иначе го конструираш всеки ден. Ти знаеш най-добре, че биологичната възраст не е съвсем различна. Клетките са много по-млади, те се подменят постоянно. Така че щем или не щем, ние си конструираме тялото с начина по който живеем, това, което се храним. Постоянно изграждаме нещо. Въпросът е дали изграждаме това, което искаме. Тоест искаш да кажеш, че не само ти се занимаваш с бодибилдинг, а на практика всеки човек на планетата ежедневно се занимава с това. Тялото. Докато е живо и здраво, а дори да не е здраво, пак го строят. Какво ти трябва за строеж? Трябва ти идея, чертеж? Тухли, чертеж, мазилка, работници. Тухли, мазилка, добре. Ами ако искаш да построиш Айфеловата кула? Ще трябва желязо, да. Желязо, нитове. Тъй като ние всички изграждаме тялото си ежедневно, излиза, че храната ни е материала, с който строим. Да, в нашия спорт ние казваме, че 60-70% от успеха идва от храненето и след това идва тренировката, 30-40%. Ами да ти кажа, и в нашия спорт аз казвам същото. Тоест всички сме спортисти, просто някои постигат по-добри резултати, защото мислят повече по въпроса и избират по-добре. Така излиза. Трябва съвсем съзнателно, просто човек отговорно да разбере, че това, което влиза в устата му, постоянно или не влиза, се отразява директно и на здравето му и на начина, по който изглежда. Сега, много пъти съм чувал нещо, което звучи горе-долу така.
тялото ми иска шоколад. Как да го интерпретираме това? Аз ако го слушам, моето какво иска? Иска да спи и да яде само. Това са... Човек бяга от отговорност. Нали? Едно нещо са желанията, друго нещо са нуждите на организма. Например, аз много често съм виждал хора, които, примерно, им трябва натрий, те искат да дадат сирене. Нали? По-добре да хапнат малко сол, отколкото да дадат сирене. Съвсем прост пример. Нали? Тъжни са или потиснати, искат да дадат сладолед. Нали? Това са горе-долу глупости. Тялото си има нужда от съвсем други неща. Може да почнем от А-то и Б-то. Трябва му кислород, вода, минерали, витамини и вече макронутриентите, нали? Въглехидрати, белтъци, мазнини в правилни съотношения. Това е, което му трябва. Обикновено получава съвсем други неща. Никаква вода, малко минерали, лоша храна. Аз това, което отговарям в кабинета, когато разговарям с пациенти по темата, аз им казвам, имайте предвид, че не всеки сигнал, който получавате, т.е. не всяко желание е здравословно и не всяко желание трябва да се следва. И давам простия пример. Всеки наркоман ще каже, на мен тялото ми иска кокаин. Или хероин. Или хероин. Или... това е глупаво. Човек трябва да избира. Моето иска тирамису, примерно. Добре, има ли нещо, което е абсолютно забранено от храните? Според мен е абсолютно забранено. Няма нищо, но има много лоши оферти. Всички храни, които са тъпкани с консерванти и допълнителни химикали, са изключително лош избор. За съжаление, това е, което обикновено ще срещнем по най-лесен начин в ежедневието си. Ти ядеш ли колбаси? В никакъв случай. И то не е заради тялото, а заради здравето си. Това няма как да се случи. Добре. Не става дума за калории, става дума просто за всички допълнителни вещества, които ще получа, плюс месото. Аз наистина си ценя здравето повече, отколкото да ям колбаси. Това е един от следващите ми въпроси. Със сигурност поне 90% от хората, които гледат, ще кажат, това е луд човек, той си е съсипал здравето заради нещо си. Ти срещаш ли се с своите съученици от време на време? Срещам се и срещите са травматични, защото осъзнавам на колко години съм тогава. Ти ли си по-здрав или ти си най-болния в класа? Аз искам да кажа, слава Богу, че съм жив и здрав, но наистина съм изключително добре на фона на моите връстници. И мисля, че съм и много по-функционален. Често даже ми бъркат възрастта, да не говорим. Ти знаеш, ние се познаваме, хода редовно си правя профилактични прегледи, следа състоянието на организма и мисля, че за годините съм изключително добре. Тоест, правилното хранене изглежда има смисъл в много отношения, не само за високи спортни резултати, ами и за здравето и ежедневието. Нека да го кажа по този начин. Ако днес спра да състезавам, ще променя много малко от ежедневието си. В никакъв случай не е храненето. Супер. Сега, допинг. Допинг. Това е задължителен въпрос. 90% от хората, които гледат, казват, това е резултат само на стероиди или на стероиди плюс нещо друго. Ти се състезаваш в сфери, в състезания, където има допинг контрол, нали така? Да, по принцип нашия спорт е първия заподозрян за допинг и то с право, тъй като употребата на допинг в културизма и фитнеса има много видимо изражение. Нали? Ако един спринтьор ще постигне резултати благодарение на допинга, при нас се променя визията. Това е една от причините ние да нямаме олимпийски статут и мога да отбележа, че на игрите в Баку буквално ни съсипаха от допинг тестове. Аз минах, мисля, че 4. Само за сравнение, не спомням, мисля, че стрелба беше момчето с сребърен медал. Бяха взели проба на някои състезатели там от тройката, една проба. Сега, когато говорим за стероиди и въобще за забранени вещества, хората си представят някакви чудеса, нали, че всички културисти или спортисти взимат нещо, лягат да спят едва ли не и нещо се случва. Тези вещества могат да помогнат да усилят ефекта, но в никакъв случай не могат да предизвикат ефекта без да е на лице
един правилен хранителен режим и правилна тренировка. Тоест, това не е гръбнака, не е основата. Не е гръбнака и не може да бъде. Ако това е като една сграда, ако нямаме основи, където е храненето и тренирането, нататък каквото и да сложим, няма да се получи нищо. Плюс, нали, аз съм виждал хора, които живеят с тази заблуда, опитват се да взимат някакви неща, само за да разберат, че след това, че не става дума точно за допинга, нали? Той не е началото и края. В смисъл, сигурно се използва, сигурно се вредно. Аз, например, не използвам, тъй като си на здравето. Отнема ми по-дълго време, избрал съм подходяща категория, така че да мога да направя топ спортни постижения без допинг, но мисълта ми е, че си цена здравето и затова не го употребявам. Бих махнал всички тези медали веднага, ако трябва да си развива здравето, защото ми е по-ценно. Супер, страхотно. Сега, последен въпрос, малко провокативен. За декември месец тази година, т.е. след по-малко от половин година, е планирана първата операция по трансплантация на глава. Ще вземат глава от болно тяло и ще я сложат върху здравото тяло, вероятно на някой мотоциклетист. Сега, хипотетично, ако това стане живот и здраве ежедневие след някоя друга година и се наложи твоята глава да сложат върху тялото на някой дебелак, който си е неглижирал здравето и визията за целия си живот, ще го поправиш ли? Със сигурност ще го вкарам във форма после. И обратно, ако сложат грешната глава на твоето тяло, за колко време? Между 6 месеца и една година ще разсипа всичко. Няма да има следа. Ще разсипа всичко. Мисленето е на първо място. Значи това аз започнах този разговор с това, че поемаме отговорност за живота си с това, което ядеме и пиеме и последствията няма да закъснеят. 3 месеца, 6 месеца, 12 месеца, всичко ще е на лице. Супер, страхотно. Благодаря ти, Валя. Успехи Мерси. за бъдеще.